Остри реакции след като властите в Северна Македония официално заличиха българския клуб Иван Михайлов в Битоля от Централния държавен регистър. Решението за пореден път втвърди тона между София и Скопие. Пред нова председателя на заличения клуб обяви, че ще съди Македония в Страсбург. Да видим информацията обобщена от изминалия ден и влизаме в разговор тук с доцент Спас Ташев. Решението на македонските власти за българския клуб в Битоля ще доведе до лош отзвук в Европейския съюз, коментира президента Румен Радев. Това решение е израз на паника, на безсилие, защото властите в Република Северна Македония най-сетне трябва да признаят, че има македонски българи. Заличаването на имената на българските клубове няма да заличи твърдата решимост на България, на европейските институции, на нашите европейски партньори, Република Северна Македония, да впише македонските българи в тяхната конституция. Тонът втвърдиха и от външното ни министерство. Според дипломатите, македонските власти нарушават основни принципи на Евросъюза. Институциите в Скопие не представиха каквито и да е реални аргументи за оспорването на регистрацията на българските сдружения. Те са взели своето решение единствено и само чрез безпринципно, едностранно и тенденциозно поставяне на имената на сдруженията в изкривен исторически и идеологически контекст. Председателят на закрития клуб обясни, че ще обжалва решението на Централния регистър, но не вярва да спечели делата в Македония. Затова е готов да търси правосъдие извън пределите на страната. Искрено да ви кажа, че не вярвам, ама като ги стъпим всички правни възможности в Република Северна Македония, ще си ги търсим правата в съда за човекови права в Страсбург. Георгиевски обясни и защо не е сменил името на клуба Иван Михайлов, след като македонския парламент промени закона и ги задължи в срок от 3 месеца да променят наименованията си. Те се страхуват от това име. Това име е свето за нас, българите в Македония. Ще търсим други начини да се обединим повторно. С решението на Централния регистър Македония е заличила пътя си към Европа, смята лидерът на една от българските партии в западната ни съседка. Македония е излезна през изходната врата от Европейския съюз с това, което направи. Нито една държава на света не може да стане част от Европейския съюз, ако не уважава основни човешки права, каквото е правото на сдружаване. Според македонските власти, името на Иван Михайлов се свързва с фашистка идеология и накърнява националните чувства на македонския народ. Очаква се да бъде заличен и клубът ни в Охрид, след като миналата седмица Централния регистър отказа да приеме името му цар Борис III. За новините на Нова, Михайла Карабельова. И така, доцент Спас Ташев е тук при мен. Здравейте, доцент Ташев. Здравейте. Радвам се да ви видя. За пореден път ни гостувате, за да разискваме поредното втвърдяване на тона между България и Северна Македония. И аз тук питам и какво от това. Нещо ново ли чуваме? Заявка има Македония да бъде съдена в Страсбург. И пак питам какво от това. Изобщо в някаква задънена улица ли сме? Тъпчем ли на едно място и какъв е изхода, ако има такъв? От по това принцип, напрежение. Ние сме в задънена улица отдавна, не от сега. Че тъпчем на едно място и това е факт. В смисъл, ако имаше някакъв пробив чрез това френско предложение, факт е, че след него не може да има следващи крачки, които да бъдат в посока на развитие на, или на отваряне на двустранните отношения. Ние ли грешим някъде? Нашата дипломация ли греши някъде? Нашите политици ли грешат някъде или няма оправия? При всички случаи в България се допуска несериозни грешки през годините. Самият факт, че ние казваме, че най-доброто предложение до момента е френското, в което има толкова много слабости, че всъщност ако ние имахме една последователна национална политика, едва ли щяхме да даваме такава квалификация на това предложение, показва, че всъщност голямата слабост е при нас. Ние нямаме стратегия по отношение на Северна Македония. В никакъв случай не искам да обвиня сегашните партии или сегашните управляващи, без значение кои са те, защото това е проблем от изминалите 33 години, пък който е наследен от нихилистичната политика на България по времето на комунистическия период. Така че това са едни тежки проблеми, които трябва да реши нашето общество. А що се отнася до самото съдебно преследване на българите в Северна Македония чрез ликвидирането на това сдружение, трябва да кажа, че също с този сценарий вече сме го гледали веднъж. Това беше през 2000-та година, когато властите в днешна Северна Македония забраниха една организация, която носеше името Радко, т.е. това е един от псевдонимите на Иван Михайлов. 16 години имаше дълга съдебна сага, първо през всички съдебни инстанции в днешна Северна Македония, след това се стигна до Европейският съд. И когато се разбра, че европейските съдилища ще вземат
позиция в полза на ощетените българи, тогава властите в Скопие решиха да възстановят съдебната регистрация, но загубихме 16 години. Предполагам, че сега ще бъде същото. Да, възниква въпросът, защо Скопие прави подобно нещо. Нима не разбира, че тези действия са на практика ориентирани против тяхното членство в Европейския съюз. И аз смятам, че всъщност те много добре разбират, че тези действия имат такава насока. Има огромно разминаване между думи и дела на властите в Скопие. Какво ни казвате? Да не би случайно да стигнем до извода, че изобщо Северна Македония не желая да бъде в Европейския съюз? Вярвайте ми, това е констатация, която не е от днес. Аз съм бил един мандат в Северна Македония, периода 2006-2009. Разговарял съм с много колеги от посолства на Европейския съюз. Това е техен извод, че всъщност Скопие чрез действията си не желая да бъде член на Европейския съюз, но тъй като няма как да го каже пред своето общество, тъй като те ще загубят кредит на доверие, поради тази причина имаме една проевропейска фразеология и антиевропейски действия. И как ще продължи всичко това? Да припомня и наистина посегателството над българин. Пребит, докаран в тук военно-медицинска академия. Беше ужасяващ инцидент. То не инцидент всъщност. Не знам и докъде стигнаха съдебните преследвания. Палеж в въпросният клуб на Иван Михайлов в Битоля. Имаше стрелба по българският клуб в Охрид. Имаше опит за влизане с хладно оръжие с брадва, пак в същият клуб. При това в присъствие на дипломати от Европейският съюз. Така че тази ескалация на действията е нещо съвсем закономерно, следвайки логиката на политиката, която се преследва от тата границата. Ние често пъти критикуваме българската политика към Северна Македония и казваме, че тя е пасивна и трябва да стане проактивна. Между другото, идвайки насам, аз се замислих колко пъти съм коментирал във вашето студио тези проблеми. И констатацията, до която стигаме, че вечно възниква някакъв проблем, и вече ние, след като този проблем се е появил, идваме да го коментираме. Всъщност, точно това е пасивната политика. Ние тичаме след събитията. Проактивният подход означава да изпреварим събитията, за да можем да ги блокираме преди те да са осъществени. Много ще бъде любопитно, ако можете да дадете конкретен пример за проактивна политика. Да, веднага, всъщност, искам да обявя пред екрана на вашето студио една идея, която се зароди след снощното ми гостуване пак във вашата телевизия. Всъщност, проактивната политика означава да търсим приятели, съмишленици сред Европейският съюз или в евроатлантическото пространство, тъй като България е крайно време да разкрие движещите механизми или тези подводни течения, които тласкат Македония към една катастрофа или по-точно към обятията на Белград, а ние знаем зад Белград коя друга велика сила стои. От тази гледна точка искам да обявя пред вашият екран, че започваме създаването на един проект, който да кандидатства и да получи държавно финансиране. Това е написването на бяла книга за човешките права на българите в Северна Македония. Тя трябва да бъде първо държавно издание, за да бъде наистина бяла книга. Ще бъде преведена на няколко европейски езика. Ще бъде предоставена безвъзмездно на всички български държавници, българската дипломация. Ще бъде доставена до всички европейски и евроатлантически институции, за да могат нашите партньори най-накрая да разберат какво става от тата границата. Ние постигнахме всъщност един частичен успех, когато натискът, който беше върху България до преди година, вече се премести като натиск върху Скопие. Т.е. френското предложение, поне от тази гледна точка, изигра една доста положителна роля. Но тук нататък вече и нашите партньори трябва да са наясно за това, че става въпрос за системно нарушаване на правата на човека. И когато се провежда механизъм на мониторинг върху Скопие, това да бъде един от водещите критерии, правата на човека, спазването на човешките права. В момента Северна Македония на практика иска да лиши българите от тяхното човешко право на историческо минало, обявявайки Иван Михайлов за някаква противоречива личност. Само в тоталитарна държава дадено лице може да бъде обявено, дангосвано буквално, за фашист, въпреки че Иван Михайлов от 3-4 година не е прибивавал нито в България, нито на територията на Северна Македония, с изключение на един много кратък период през септември 44-та година, опитвайки се да се измъкне от хватката, която Хитлер му предлага, така че по-скоро Иван Михайлов е борец срещу хитлеристката агресия на Балканите и в никакъв случай не може да бъде обявяван за фашист. Връщам ви на тази бяла книга, която споменахте. Всъщност тази идея споделяли ли сте с
част от изпълнителна власт, хората, които би следвало да задействат тази политика. Не съм изподелил, тъй като идеята се роди, пак ще повторя след снощното ви гостуване в вашата телевизия. А някой вас питали ви изобщо? Хората, които анализирате процесите вече десетилетия. Ами, отчитайки факта, че ние тъпчем на едно место без да имаме напредък, означава, че някъде трябва да разкъсаме този омагьосан възел или омагьосан кръг. Един от начините гражданското общество или учените да се включат по някакъв начин в този процес на дипломатически опити за разрешаване на сложните отношения. Именно когато български учени се включат в този проект и изработят такъв продукт, това ще бъде нашият активен принос. Българската позиция да стане общоевропейска, т.е. общоевропейско достояние. Бих казал, трябва да минем и от татък океана. Защо да не се разпространява подобен документ по линия на ООН? Общо взето, има толкова драстични случаи за потъпкане на правата на човека на българите в Северна Македония, че непростимо нашето мълчание и пасивна позиция, като в никакъв случай не искам да кажа, че тези нарушения само през последните години. Това е един продължителен процес, който започва още през 1944 година и на практика не е спирал до днес. В предизборна кампания сме. Искам да ви попитам, изненадани ли сте, че тази тема, темата Северна Македония, отношенията между България и Северна Македония, не се оказаха приоритет в тази... Не се оказаха кой знае колко голяма тема и водеща тема на тази кампания? Дотолкова, доколкото основните политически борци за властта или за следващото народно събрание са участниците в стария парламент, а ние в тях видяхме, че няма политика на активно отстояване на българските национални интереси. Всъщност, ако имаше такива, вече сме го казвали не веднъж, щяхме да имаме много по-добра изходна точка при формулирането на френското предложение. Доколкото на мен ми е известно, България е била постигнала с президента Макрон много по-добри условия, които да бъдат поставени на Европейския съюз, но тогавашният разнобой между премиера и българският външен министър, т.е. ние знаем как премиерът Петков на практика отстъпи от българските интереси, опитвайки се да вкара Скопие на всяка цена в преговорния процес, без Скопие да е извършил необходимите реформи, това доведе до смекчаване на българските искания и в момента сме в една по-лоша изходна позиция. Често пъти по медиите се отправя призив към българските граждани да гласуват. Да, аз също бих желал да ги призовая да гласуват, но поставяме въпроса за кой да гласуват, когато ето в програмите на тези политически партии, вие сама подчертахте, никъде не е засегнат този жизнено важен въпрос, тъй като ако проследим българското политическо развитие от освобождението до наши дни, ще видим, че единствено македонският въпрос е този, който постоянно е присъствал през повече от 100 години в българската външна политика и на практика е бил структуроопределящ по отношение на взимането на нашите външнополитически решения. На финала сме на нашия разговор и ако трябва да кажете нещо на кандидат, депутатите, част от тях ще бъдат и депутати, избрани от избирателите в 49-я парламент. Какво ще бъде то по темата Северна Македония? По темата на Северна Македония крайно време България да постигне някаква политическа приемственост, т.е. без значение коя партия ще управлява България, трябва да имаме национални приоритети, които да не се сменят след всяка смяна на политическата власт в страната. Благодаря ви, доцент Ташев, че бяхте тук. Продължаваме след малко, уважаеми зрители.